Значи преди 3 години реших да изчезна от България, тъй като исках да отида в някакви далечни дестинации, колкото се може по-далеч, тъй като исках да открия някакви нови дестинации, нови култури, нови хора, тотално различни неща. Абе, вие знаете какво говоря, исках да излеза тотално извън комфортната си зона, да разбия всички граници. Твоя комфортна зона, това е всичко, което ни кара да се чувстваме спокойни, където сме сейф. И всъщност ни е страх да излезем от там, от това нещо, но аз научих, че като човек, всичко, което ме накара да израсна като човек е извън тази комфортна зона. И като за начало заминах за Белгия, за да си направя дипломната работа. Нямах подкрепата от родителите си, тъй като не знаех английски, бях много зле като ученик. Ама както и да е, след тая заминах, тъй като исках да разбия този рутинен начин на живот. И накрая се оказа, че направих една от най-бруталните готини дисертации. След което се превърнах в някакъв повед за приключения и заминах за Щатите. Щатите беше дестинация, която ме направи супер силен човек и ме накара наистина да вярвам в себе си и да бъда себе си далеч от вкъщи, далеч от близките си хора. И всъщност едно местенце, което ме срачна с много готини хорица. Ето това са част от тях. Всъщност не срещнахме в началото в самолета, почнахме да се говорим и така и се усетихме, че сме един тип хора, една раса, хора, пътешественици по душа. И така говорихме си и те ми викат, абе, аз съм в Централна Америка, и какво си мислите? Дали отказах или приех? Много ясно, че приех. След няколко месеца we hit the road и беше най-якия culture experience, честно казано. Както знаете, това е дома на майите. От Гватемала експлорнахме готини такива майски руини. Не мога пропусна най-готиния такос и безкрайните плажове на Коста Рика, в които хорица, аз бих ви препоръчала наистина да потикнете нордиските си пориви, тъй като ни бяхме 5 мацки или 4, не знам. И решихме да сме топлес, обаче какво се случва в някакъв момент. Бяхме заобиколени от 4 или 5 местни полицаи, така, нали, помолиха, ако може да крием. Shit happens, нали знаете. И обаче най-яким експириенс от такъв кулчерал беше това с стеките, които имаха празненство. И всъщност те представяха такъв танци. Техният танц репрезентираше, значи те се опитваха. Техният танц е да се намери хармония между духа и тялото, което супер много ме вдъхнови. Тук много ме вдъхнови, че моят травъл пък беше гладен за ново приключение и го нахраних, спознайте с това, с еднопосочен билет до Саудийска Азия. Това също се превърна едно място като най-добрия ми учител в живота и място, което ме накара да науча как некомфортно всъщност е комфортно и как колкото по-малко имаме, толкова по-щастливи сме всъщност. Заминах с мои приятели и прекарахме месец и след това се реших да остана сам-сама, да пътувам сама със себе си и да фейсна самата себе си. И всъщност това се оказа едно от най-яките приключения, което някога аз съм правила в живота си като цяло. И аз се подсетих какво става. Сама на плажа истина. В началото беше някакво страшно и спекам, бе, какво я, гледай, какво е готино. Мога да отида на плажа, мога да се взема мъшрумше и хората предлагат, па що не правите. И така, в това някакво... Имах цялата свобода на света, можех да правя каквото си искам и по този начин наистина срещнах и осъзнах самата себе си. А това е буса, който пътувах в Лаос, бях сама. За първи път всъщност сама и реших да прекуся дестинация до друга дестинация, която може би тук ще отнеме 2 часа, ама там ми отне 24 часа. Бях сама, никакви чужденци, само с локали. Не знам, в началото беше някакъв шаш и супер много страхувах, ама беше готино. Пристигам и си викам, аз съм на бъджет, нямам кинди и трябва да се намеря хора, с които да ще share на accommodation. И така минаха тия хора и си пишаха бележка, че се търсят човек да се share на място за спане и така. Станахме с квартиранти. Добре, бе и а това са ми най-яките трябва хорица, които се намерих. Това е чинце Олива и Алекс от Италия, от Германия. С тях пътувахме в Камбоджа за цял месец и така, не знам, някакви толкова сплотени бяхме, че наистина си бяхме като семейство и това семейство наистина бяха хората, които така ме крепят и до ден днешен пътувам толкова много.
Камбоджа с тях обикарахме от най-комерциалната Анкорват, както знаете, до най-некомерциалните плажа, където нямаше електричество, нищо. Ама в крайна сметка това ни научи, че наистина колкото по-малко имаме, колкото по-семпъл е живота ни, толкова по-готино и по-щастливо се чувстваме. Имаше един ден, който аз реших да обикарам сама по плажа там в този остров и срещнах някаква група дечица, започнах да си играя с тях и някакво там загубих представа за времето, осъзнах наистина как децата са най-добрия учител в този живот и как наистина не ни трябва изобщо много, за да бъдем щастливи, да носим тая готина усмивка на децата си. Сигурно се чуете за какво съм тук, за какво ви ги говоря тези неща, но наистина съм... Аз съм живото доказателство, че излизайки извън комфортната зона, това е началото на нещо прекрасно, нещо готино и нещо, което наистина нашите сърца бият за. И да, вие знаете за какво става дума. Сега искам да покажа къде всъщност сме от Вя Вятъра. Това са всички дестинации, на които съм бил. 10% от целия свят. Сори хора, ама време е изтриквам, паспорта ми крещи за нови печатчета. Мерси много.